Здравейте. Първо, искам да разкажа. Да, сам. Да не си направя. Отначало. Чувате ли ме сега? Yes. А, така, добре. Предпочитам микрофон, защото обикновено не говоря високо, се мърка, като ми са малко, за това да ме чувате. Така, днес ще си поговорим за support. Колко от вас правят поддръжка на клиентски сайтове? Добре. Виждам доста ръце, това е хубаво. Ще си поговорим за това как вие да сте щастливи и как клиентите да са щастливи. За тези от вас, които не се познаваме, аз съм Йордан, толкова ме познавате като Джейди. Имам една малка агенция за WordPress разработки, Hlebarov.com. Голяма част от екипа са тук, като ви духа отпред, снимат. Правиме всичко, което е свързано с WordPress. Днеска няколко човека казаха, че WordPress все повече става application framework. И това е нашия опит на посъдък, като правиме разработки за клиенти. Така, какво си имам предвид като поддръжка? Какво вие имате предвид? Като чуете думата поддръжка и то в WordPress контекста. Всичко. Кажете с мен. Ние казваме, че със сайта отправи. Добре, това е едно. Друго? Направих нещо, но не знам какво и сега не работи нещо. Това е друго. Още, казвайте нещо. Добре, това е друго нещо. Тоест, като караме поддръжка, ние не знаем какво е това. Ти клиентите не знаят. И когато те имат един договор, който вие правите поддръжка за тях, те знаят, че получават някаква услуга, която тази услуга е етия всичките неща. Сигурност ли е? Някакво SEO ли е? Всъщност, някакво съдържание, което там офис менеджер, секретарка или там, който отговаря човек за съдържанието, не може да си го вкара. Или което и да е от тия неща. Много често, когато правим поддръжка, клиентите не го знаят какво е това. Това е една черна кутия, в която ние правим някакви неща, караме се, пускаме една фактура, уебсайта работи, всичко е точно, накрая клиента казва, ама всъщност за вас, що трябва да го плащат. След това се почват едни забавени фактури, особено по център прайс клиенти, там е, когато не е строго разписано като SLA, което се случва, пък и дори когато е това е разписано, първната лекция, която Марио разказа, нали, за когато ти плащат за забавно 30, 60, 180 дни, нали, ти правиш някакви неща, клиента знае, не знае точно какво правиш и ти трябва да им обясниш. Как може да им обясниш това нещо? Ами, пак се връщаме на това, какво е поддръжката. А всъщност, това не е поддръжка. Това е продължителна разработка или ретейнер, както е по-популярно. Какво представлява един ретейнер? Ти разработваш нещата за клиента в продължение на една, или две, или три години, това зависи какъв е договор за поддръжка. И много често на обсъдък при нас идват проекти, които някой нещо е натворил и пристига при нас, за да бъде оправен под формата на поддръжка. И тук искам да засегна няколко грешки, които сме видяли при подобен тип проекти. Защото това са такива доста очевидни неща, но хората ги пропускат. Едното е при самията разработка на даден проект.
не се спазват стандартите за WordPress calling, елементарни практики за security. Още някакъв пълен мармалът, когато е правен самия сайт. Тук, когато правите поддръжка, вашата роля е да ги оправите тези неща във времето. Особено, имам пак казано, ако имате по-дългосрочен договор, в рамките на 6 месеца, примерно, вие можете съвсем спокойно да оправите нещата, които не са били окей в това начало. Следващото нещо. Хостинг. Много често хостинга е този важен компонент, който прави разликата между това един сайт, който е написан добре, да върви супер и да носи приходи на клиента и съответно да осъществи своята цел, и това да не го прави. Затова компании като спонсорите на WordCamp днес са важни да са партньор в вашата работа, когато правите подобен тип поддръжка, защото те са хората, които 24/7 ще отговарят за това нещо. Т.е. вие аутсорсвате тая отговорност на тях. А и другото, което е, че клиента много добре знае, че има конкретен вендор, който отговаря за тази част. Защо хостинга е толкова важен? Мисля, че не може да го разказвам. Но нали, най-вече това е с availability и с скорост на отваряне. Следващото нещо, което до голяма степен е свързано с първото нещо, което засегнах, с разработката. Когато се правят проекти, които са от някаква тема, която е мултипърпъс и става за всичко, но всъщност не става за нищо, или пък се ползва плагин, който пак по същия начин мултипърпъс, но пак не е точно за това, или пък така е направен, че при апдейт на сървърния софтуер се оказва, че не е съвместим с това PHP или каквото и да е, нали. И се оказва, че клиентът е заключен с този плагин и не може да се развива. И реално ти трябва да ще му кажеш, ми всъщност това нещо, което имаш като продукт в този сайт, това се пренапише. Ама клиентите не обичат да чуват такива неща, защото това значи долари знаци, нали, които той трябва да извади от джоба си. И тук е момента, именно през дългосрочна поддръжка, ти да кажеш, окей, ти го имаш примерно този гаден визуален редактор, който ти е дошъл с темата. Обаче има едно нещо наречено Гутенберг, което дойде с последната версия, също двете не са много съвместими, но ти трябва да апдейтиш все пак към последната версия на WordPress. След 6 месеца ние ще го пренапишем лека по лека и това няма да изтрува нещо различно от бюджета, който ти имаш вътре в договорите за поддръжка. На такава оферта няма клиент, който да каже, не го искам това. Защото ти вече си предвидил някакъв бюджет за това нещо, ти си улесняваш сам живота, когато го правиш това, защото много просто се поддържа вторен софтуер, отколкото нещо, което е на 2-3-5 години и ти трябва да се бориш всеки път, като пате в кълчища, нали, за да го поддържаш. И следващото нещо е липсата на развитие. Колко от вас имате такива сайтове, които не апдейтват, що значи, ако ги апдейтнат, ще се чупат нещата. Предполагам, че почти всички, които се занимават с поддръжка. Да, има такива. И особено за някакви системи, които нямат контрол върху сървъра. Нямате контрол върху това да обновите приложения софтуер върху него. Дали ще е операционна система, дали PHP, дали което е дело от елементите, които се върху заради за да работи нормален WordPress. И това е нещо, което най-много искам да напрегна в
моята лекция днес е комуникацията с клиента, когато правите поддръжка. И въобще, като правите каквото и да е с клиента. А от проектите, които са дошли, идват при нас, които не, някакъв сега, който не сме го разработвали ние, и дойде при нас за поддръжка, последващо развитие и така нататък. 90% от случаите чувам следната реплика. Агенцията Хикс, която те работила преди това, те не разбират, те нищо не направиха. В голяма част от тия случаи това не е така. Хората са си свършили работата, която е трябвало да свършат в обхвата, който клиентът им е дал. Отделно, че повечето клиенти не знаят кой е това обхват и пък се правят, че не знаят и не гледат да го надвърват. Причината за подобен тип изказване е, защото клиента не е знаел какво получава. Не е имало адекватна комуникация. Затова комуникирайте с клиента по-много, още повече по-много, и то ясно. В интерес на истината това аз самия го научих по трудния начин. Именно когато обяснявам на клиента какви чудесни неща правим за тях, те не разбират, те не са техникал хора. Нормално да не са техникал хора, защото в крайна сметка това е нашата роля. Ако те бяха техникал хора, ние нямаше да има работа. Това нещо е част от нашата, аз му казвам, client communication система, а всъщност това е микросайт, WordPress базиран, който е интерфейс за комуникация с клиента. От тук те могат да си следят колко часове им остават дадения месец, за който те си имат support контракт. Пълно ще си говори с нашата project management система, която е съвсем различна. Могат да си правят тикети, още могат да видят какво се случва с нещото, за което те са ни наели. Да знаят, че от тези, примерно както е тук, 36 часа, които имат в дания период, те са ги надвишили. И всъщност, когато получат в следващата фактура и видят, че имат втори ред, който пише вие имате договор Хикс и отдолу имате още едни 15 часа отгоре за нещо, което ние сме свършили за вас, те да ни кажат, ма чакай сега, това какво е? Защото по този начин те са наясно какво ние сме направили за тях и какво ще трябва да се платят. Всичките тези неща, които ги изборих, аз ги бях кръстил като грешки, но те са по-скоро неправилни подходи. Акцентирах върху последното нещо с комуникацията, защото ти като подходиш към човека срещу тебе, който стана клиента, дали ще е маркетинг, дали ще е акаунтинг. Акаунтинг са най-трудни за подхождане в интересни сцената. Защото те са хората, които плащат. Идеята е да превърнете някой, който седи и ти се мръщи, в някой, който се усмихва. И някой, който като получи фактурата, на следващия ден да я цъкнал и да я плати. Защото в крайна сметка в нашия бизнес, нали, с предоставянето на услуга, колкото по-качествена услуга предоставиш, толкова по-добре. Това има различни аспекти. Най-лесно видимия е това, което обичам да казвам с client referrals. Ние много рядко правим някаква реклама на нашата агенция, нека че въобще не правиме. До преди няколко години нямахме уебсайт. Положението беше на въобще децата боси хора. Но основно разчитахме на това, и което е основен принцип при нас, че един доволен клиент ще доведе един или двама други недоволен клиент. Един недоволен клиент ще идеш да разкаже на 10 човека колко си некадърен и как не трябва да работят с теб. Така че в тая нотка искам да завърша с това, когато правите поддръжка и въобще ако се занимавате с поддръжка, било то като човек, който извършва поддръжката или като другата страна на бригадата, като клиент, който получава тази поддръжка под формата на различен набор от услуги,
Имайте предвид, че най-важното е хората да са щастливи и нещата да се случват. Благодаря ви. Ако имате въпроси... Въпроси? Тази платформа за комуникация с точките, тук е времето, вие ли сте си разработвали или има някакъв готов? Да, къстъм го направихме. Породено от нуждата, точно за да обясняваме на нашите клиенти какво върши. Иначе зад него седат реално три други системи. Едното е нашата Project Management система, другото е тикетинг системата ни, която е, и инвойсинг системата. Защото не съм показвал в цялост какво представлява екрана на един клиент, защото все пак това са нали клиентски неща, но те могат да гледат своите фактури от тук. Нали, много лесно и ясно да можеш да кажеш, окей, ние свършихме това, сега вашия ред, вие да свършите вашето. Аз имам въпрос. То не ми трябва микрофон, то се чува Майама. Сещаш ли се на някой специално много труден клиент, с който са сблъсквали като казус и как са справили? Защото има много проблемни хора. Ами ние се сблъскваме с трудни клиенти постоянно, за ти кажа. Затова се върна. Затова казах, като отбелязвах различните отдели, че акаунти на хората са най-костеливите орехи. В интерес на истината напоследък, аз малко съм се превърнал на полицай за някои от нашите клиенти, защото ти не трябва да ги гониш, да кажеш какво става. Дори когато имаш определени разписани payment termове, примерно плати му след 60 дни или там, каквото е разписано в договор. Всъщност системата, която показах, тя беше направена от нужда точно за да един определен клиент да могат да обясним всъщност ние в рамките на тая година, която сме имали договор с тях, какво сме свършили. И нали, много лесно е ти да експортнеш от PM системата и да кажеш, ето ти един лог с неща, но това нищо не говори на клиента. Мисля, апдейти на плъгин, например. Той каза, аз не искам да ми апдейтваш плъгините. За какво ми да ми ги апдейтваш? Не искам ти плащам за това. Ти трябва да кажеш, добре, обаче това е, защото ще хакнат. И затова да се опиташ човешки да му обясниш на non-technical, не човешки, non-technical да му обясниш. Другото за трудни клиенти, мога ти кажа, че трудните клиенти нямат националност. Понеже нашите клиенти са както в България, така и в Щатите, така и в Западна Европа. На Запад може би има една идея по-голямо разбиране за бизнес културата и за това, че ти като получиш услуга трябва да свършиш твоето нещо с плащането, но еднаква интеракцията. Някой друг? Добре, благодаря още веднъж.